Здравейте на всички, аз съм Килър Беки и това е следващия епизод на Супер Марио. Както виждате, аз съм минал пето ниво. Това е пето, отивам на шесто. Минах си някога така ниво, защото не знае какво. Не, мисля, че не знам как да ги мина, ами че не знам. Е така, че не знам що ги мина. Тренка предвид, не знам. Не знам що ги минах, така. Аградвайте се, че ви оставих 6-то тук пред вас. Защото 6-то е най-десното. Също най-трудното. Така съм убеден, като ви искате как да печеля. Ака да виждате как печеля трудно на това. Убеден съм, като искате да ме виждате как печеляка, не как ми е. Аз съм убеден. Но съм добър, че му. Не! Сори, хора, ма отначало. Кара едно фелче. Сърдите за едно фелче. На 100% съм убеден в това. Да скачам точно, пак ще умре. Я. Аз се пляскам на себе си. Я. О, я. О, мака! Отначало ли? Минал 8.
na tanku, ne mogu da hodim. Ustaj. Doma sam na uru u dve. Više, kada ga piše, ću sam na uru u dve. Гадно. А тук не може да се убие. Защото отгоре има връхче и като който се много да. И не може. Аз тук минах пето, като като не снимах, се опитах да го убия. Тета ще ви покажа дори. Сванахте ли? Значи, тези острите са капазачи на това, на тия. Абе, на тия. И тук ми помагат като съберат ли. Ето, не че са пазачи тия. Ама събрах едното. Пляскам на себе си. Така, continued. Че на четвърто. Не, на пето. Че на пето. Не, а на четвърто. Да ги мина едно по едно. Ето, виж. Вижте. Мале, това е много дълго. Мале, нивото ми харесва. Вижте. Нали виждате къде е това? И вижте тук колко е дълго. Подземното, виж колко е дълго. Мали, много е дълго. Видяхте колко е дълго? Thank you.
Слабак не во ми е любимото. Четвърто ниво, Кутлор от 2 ми е любимото. Виж кога е. Едното. И много такива има, е. С монетки тук. Много е трудно. Това ниво много яко, но е много трудно. Много такива има. Мечки. Каквито да стия. Има такива много. Не знам как ще не избягам. Аз фанах. И така. И веднага скат. Небесното е тук. Не знам дали ще го прескоча. Не знам дали ще го прескоча. Небесното. Абе да го убия, не знам. Так не го убия, като ме не убиеш, ще тотален фейл. Направо ще се гръмам. Ама, сериозно. С колко труд си му убива тук, то ще му убива. И пето и после замъкват. Тогава нямам търпение да видя нивата на замъка. И хора, аз викам това да е с този епизод. Не, ще мина пето. Смеяте на това на къде ходи. Искам да обрати монетки. И те това. И... И там няма да мога. Няма да поскоча вече монетки. Ама ако ме страх небесните да не са там. Абонирайте се за мен, дайте едно лайк на клипа, за да ме подкрепите и айде, чао!